To be a Navy SEAL means that you have to be incredibly resilient. You have to be hardworking. They're the toughest men on the face of this planet. Any mission they're given, they'll succeed at it. And ultimately, they're our brothers. So if they have to, they'll die for you. Мерси за поканата. Мерси, че съм дошъл, имам възможността да говорим за тази система за трениране. И да, от сега се извиняваме, че положението на клипа е такова. Все пак в момента от доста време се опитваме да се съберем също да направим клип по тази тематика и за тази платформа, да говорим за Новески, да говорим за DevGro, да говорим за Airsoft и за различните неща, които се развиват по този начин, обаче все не може да намерим време. И тъмън събрахме днес да го направим, надвънка вали дъжд, осветлението е зле, вечер е, но каквото такова. Който се интересува и да, малко по-хардкор клип ще е с малко повече информация. За да ти отговоря на въпросите, които ми зададе от тебе, причината, за която реших изобщо да започна да занимавам с Airsoft е защото за мен може да се извлекат изключително много ползи от страна на Airsoft, изключително много ползи от страна на това да правиш dry fire, да тренираш с екипировка и така нататък. Знам, че много хора имат лошо мнение за Airsoft, че може да направи лоши навици, че не е реалистично, самите спусъци са различни, самото velocity на раундовете са различни, разбира се, разстоянията, енгейджмента, дистанса, менталитета на хората, които играят е различен и съм съгласен с всички тези неща, но мисля, че определено има място също и за тренировани и за използване на Airsoft системи от доста, от страна може би на dry fire, на тактическа гледна точка също има начин на манипулация на оръжие, въпреки че не се приближава до истината, според мен е доста добър също entry point или входна врата за тези хора, които искат да почнат да занимават с истински оръжия, като цяло също. Казвайки това, аз като цяло в опита си имам опит с различни платформи, на работа да използвам различни платформи, имал съм възможността да ги използвам на терен, не на терен, близко, градско, не близко. И съответно една от най-интересните системи, която обичам да ползвам и която исках да ползвам е така наречената AR платформа или Арка на български, както се използва. Причината, за която избрах Арка също е факта, че има изключително много атачменти. Като започнеш с калашник платформите, може да имаш изключително много проблеми, понеже всичко е много скъпо, не всичко е спек, има различни фирми и инвестицията в един модернизиран калашник, за каквото аз имам нужда, е доста скъпа. Докато за арките има много реплики, има много китайски реплики, има много платформи, има Keynote системи, EMOG системи, апlikативни системи. Не казвам, че за калашниците ги няма, но просто това, което аз харесвам в калашниците, е изключително скъпо. Airsoft, нещо, което искам последно да кажа за него, не играя, защото му се вика за кеф, не ходя по евенти, не съм от Airsoft, които се събират, не се занимавам с нищо от тази гледна точка, дори не ходя на милсимове. Причината, за която изобщо влезнах в това е защото ми трябваше някаква система за манипулация, която е ефтина, достъпна и нещо, което мога да ползвам да тренирам. Dry fire, различни видове тактики и манипулация на системата, както и различни функции, кериери и така нататък. Така че мисля, че това е доста добра ходна точка и е доста добър начин да започнеш това начинание. Съответно, още преди да почна да занимавам с този сектор на работа и неща, винаги съм имал голям интерес и афинитет към тюлените. Това е най-конверсалният, може би и известен отряд, който има на земята, отряд, който всички знаят, отряд, който всички познават, който пише най-много книги, който има най-много за него за социалната медия и съответно винаги ми е било интересно те какво ползват и какво не. Защото мисля, че е изключително важно, когато подхождаме на тази тематика, дали ще обсъждаме оръжия, дали ще обсъждаме тактики, дали ще обсъждаме стратегия, е да не сме затворени капаци, а да обръщаме внимание на най-големите специалисти, съответно в тяхните полета, дали ще са руснаци, дали ще са американци, дали ще са немци, дали ще са поляци, французи, все тази отрядите, които ходят и активно имат бойни действия, защото всичко е много добре на теория, обаче като не е тествано, това е от цялото нещо. Съответно, един от както казах, популярните комерциални отряди, който се занимава с CQB изключително много, е така наречения SEAL Team 6 или DevGro. И накратко да разкажа за тях, какво знам, какво не знам и защото толкова ме впечатлиха.
Като започнем първо от самата абревиация SEAL или тюлен, нали, на български, това е грешна абревиатура. Няма такова нещо като нали, тюлен, ние така го превеждаме, но де-факто SEA означава Sea, Air and Land. Нали, де-факто на български чай го преведа въздух, суша, море, вода, нещо такова. След това разбрахте Sea, Air and Land на български. Съответно, те започват още Втора световна война, в началото на специалните операции на ОСС в Щатите, започват да занимават главно с амфибийни операции, да правят подготовка за амфибийните войски, де-факто да се приземяват и да извършват операции и диверсионни задачи. Примерно десанта на Нормандия няколко дена преди това са се промъкнали, са сложили и заложили експлозиви навсякъде да могат да приготвят терена за самите кацания. Също така тяхните братовчери в Великобритания, така наречени SBS, което тогава е било Fallout круве, де-факто хора на камута, които са обикаляли и са взривявали кораби. Нали, съответно са започнали с амфибийни операции, с амфибийни действия и нали, разбира се, това се е променило с времето, като нали, продължим напред във войната, има войната във Виетнам. Войната във Виетнам става много голям проблем за американците, защото е първата голяма официална неконвенционална война, откакто са създадени, която водят, и преди това са водили, нали, в боярските командоси и така нататък, индианци срещу рейнджери и така нататък. Това също е доста интересно, но Виетнам е може би нали, кулминацията, където променя изключително много доктрината специалната война и съответно тогавашните тюлени, които не са наричали тюлени, са били UDT, Underwater Demolition Teams, започват да занимават с неконвенционална война. И започва да се занимава с дълбоки инфилтрации на брега, амфибийни операции, близък бой, спасяване на заложници, също от нали, лагери за заложници, на паднали пилоти и така нататък. Някои от тях се присъединяват и към така наречения МакВисок, за който някакъв път може да говорим по-нататък. Но съответно почват да получават своето бойно кръщение и да създават различни групи и се променят точно на тази структура, която е SEAL структурата, която виждаме в момента, нали, Sea, Air and Land, което имат. Съответно там различни отряди се появяват, доколкото не ме лъжи паметта, нали, не съм историк, но мисля, че SEAL Team 1, 3 и 6. Причината за какво са така разпръснати до 6, а не са примерно 2-3 е било, за да може да объркват вражеското разузнаване, да си мисля, че има де-факто повече отряди, колкото има. И съответно един от най-известните тогава отряди е на Дик Марсенко или Ричард Марсенко, който основава SEAL Team 6 и става много бързо известен с неговите неконвенционални тактики, инфилтрация на врага, работа с близката нали, популация и създаване на така наречени insurgencies групи против северновиетнамците и Виетконга, който е в Виетнам. Оттам много успешни операции, много нали, история има, която е интересна да се прехвърли. Но след Виетнам тюлените имат изключително голям проблем и това е, че главно са били амфибийно фокусирани, нали, муркания, лодки, операции, нали, всичко главно се прави по вода и както се вика, това е тяхния хляб и масло, нали, bread and butter, с който се занимават. Обаче като става войната на терора, нали, може би всъщност, което е важно да спомена, че между Виетнам и войната на терора има едни 20 години, може би 30-тина, които американците много не се занимават с нищо нали, специално като цяло, в смисъл нямат големи конфликти, нямат големи войни, имат там в Латинска Америка някои неща нали, и така нататък, но като цяло няма много работа за SEAL Team 6, което е нали, доста интересен част от историята, но това всичко много се променя, защото голяма част от тогавашните ресурси в войната на терора биват алокирани към Delta Force, тогава така известен друг армейски отряд, който се води в също Tier 1 единицата на отрядите. И причината, за която обсъждам всичко това е, че по време на войната на терора това е една от най-нестандартните и неконвенционални войни, които Америка има на този вариант. В момента те са имали опит във Втора световна война, Първа световна война, нали, други малки горила войни навсякъде по света, но не до такава степен и не до такава степен на градски бой. И съответно Delta Force е било главният нали, отряд, който се занимава с контртероризъм, главният отряд, който се занимава с спасяване на заложници и също така бил главният отряд, който са получавали голяма част от финансирането и мисиите и е главно бил отряда, който де-факто развива това дело и тези стратегии, науки и така нататък в този типаж на работа. Обаче, какво се случва? Понеже всички са подозирали, че Осама Бин Ладен е бил в Ирак. Delta Force бива давано нали, отговорност да отговаря за района в Ирак и да действа операционно там.
И на тюлените тогава и Сил Тим 6 главно им бива дадено Афганистан района, защото те нямат толкова опит колкото Delta Force. Обаче после се оказва, че голяма част от де-факто Алкайда и другите групировки се озовават в Афганистан, почва се говори, че Бин Ладен се намира в Афганистан и съответно голям трафик на наркотици, на хора и на оръжие започва да се случва в различни райони и съответно тогава Сил 6 почва да повишава своите бойни и кръщения, понеже започва да имат изключително голям надплив на контакт почти всяка вечер, операционни действия, рейдове и така нататък. Съответно, през годините всички знаем убиването на Бин Ладен, мисията Непчен в Пиер, сега дали е станало, дали не е станало, всеки си има негово мнение, но идеята ми е, че те биват и отделят много голяма част от времето си и усилията си да се занимават с много специфичен тип на CQB работа и контртероризъм. И може би заедно с руското ФСБ, британския SES, Delta Force и някои други френски, немски отряди, също и полските, така са важно да споменат, стават едни от най-опитните подразделения на земята, които имат да се занимават точно с контртероризъм. Така че, когато става въпрос за изучаване на нещо, за мен винаги е било интересно да гледам най-добрите в тази сфера и да се опитвам да разбера до някъде за какво те са взимали тези решения, за какво те са използвали тези платформи на въоръжение. В случая Сил Тим 6 и доста от западните отряди имат изключително големи бюджети. Тоест, когато става въпрос за избиране на оръжие, те могат да си изберат почти всичко. Точно те са контрактали някаква определена фирма, има някаква причина това нещо да бъде направено и оттам идва и моят интерес към тази най-нова платформа, за която ще говорим след малко и де-факто как те е сетъпват, малко от нещата, които знам за нея и така нататък. Каквото се опитвам също да кажа, че е доста важно от това нещо, че не само трябва да наблюдаваме платформите, да ги изучаваме, също да гледаме и в контекста, на който те се използват. Съответно, през годините войната на терора, главното оръжие, което се използва от Запада за тирана операция, така наречена Heckler & Koch 416, HK416, трета генерация, четвърта генерация. Обаче с времето това нещо се променя, войната на терора свършва и те сменят на така наречената Новески платформа, която виждаме тук и как ще видите повече информация за кадър на нея. Така, след малко ще говорим за Новески, така че на мен като започвах да използвам Airsoft като оръжие, исках нещо, което е различно, исках нещо, което не е толкова популярно, исках нещо, което всеки не знае. Някой ще каже точно брата, това може да е едно от най-клиши оръжията, които човек може да се закупи и реплики на него, но съответно популярно е, интересно ми е и доколкото знам и самите вътрешности на тази пушка на Сима и на EMG е доста интересна. Преди да започнем да говорим за нея и за нещата, искам да кажа, че това е нейната електрическа версия, има и газова версия, изключително добра на абсолютно същата. Това е де-факто реплика на Новески N4, обаче трета генерация, има и четвърта генерация в момента. Има газова реплика, която е изключително надежна и използва на NWS платформата на Tokyo Maori, де-факто платформата за газова операция. Обаче тази платформа е доста скъпа, и е доста по-скъпа за поддръжка. Като мен за начало, като заговорим за Airsoft, и ги споменах, има доста проблеми с него. Едно от тези неща е спусъка, така че дори да си на газ, спусъка дори не е близко. Моята идея беше просто нещо, с което мога да упражнявам тактики безопасно, маневри и също така да мога да манипулирам системата, екипировката, което за мен е повече достатъчно, докато гъста иска изключително много поддръжка, изключително много внимание, но наистина, ако искаш да се възможно най-близко до реалистичното и нямаш вариант да се доближиш до истински оръжия, за мен гъста е начинът да отидеш. Но, както казах, за мен това е гейтвей и от този гейтвей идеята ми е да се преходи към истинските оръжия, де факто да си упражнявам на стрелбището самите скилсетове за стрелба, за референс, контрол на рекойл и съответно да ползвам Airsoft за маневриране, манипулация, тактики и така нататък по безопасен начин, без да застрашавам никой живота. Така че, да, и от време може да се забавлявам да се поплякам с някакъв такива. Да говорим за самия сетъп на оръжието, как работи, какво работи и не. Има си MOSFET вътрешен, не съм сигурен дали това е този с Wi-Fi модела или който не е. Всичките гирове и неща, които са вътре са стил, всичко е здраво, всичко е, почти няма полимер по оръжието, преклада е полимерен,
дръжката е полимерна и като цяло това са единствените полимерни, нали, изпълнителя, разбира се, пластмасовото са единствените неща, които има по пушката. Като започнем отзад напред за нея, ще говоря малко от нещата, защото съм се опитал възможно най-реалистично да е сетъпно нещо, което самия SEAL Team 6 или DevGuru използват и да обясня малко от нещата защо. Като започнем отзад напред, пушката, ще обясня кое е стоково и кое не, дойде с SOPMOD приклад, в смисъл SF, нали, сток приклад. Приклад е един от оригиналните на SOPMOD програмата приклади, само че е негативно, затова директно ще кажа, защото аз не искам да казвам само позитивите на нещо. QD Attachment Point тук е фалшив, не е истински, де-факто не можеш да сложиш истинско QD, което е изключително голям минус. Като цяло аз не съм фен, нали, нещо като забравих, пушката беше изчистена преди клипа. Материя е, така че всичко е празно, нали, но нека кажем, че да се знаете, нали, беше чиста няколко пъти, но все пак да няма паника от страната на някой, да не пише в коментарите. Но, както исках да кажа е SOPMOD приклад, не съм фен, не обичам блоки прикладове, обичам примерно повече CTR прикладите, които има, не съм много голям фен, но с времето между другото от самата манипулация на оръжието почнах да свиквам и не е толкова зле, но е нещо, което мисля да сменя, защото не ми е любимото нещо. Оттам продължаваме на пистол грипа, който има класическия традиционен новейски пистол грип, който има за повечето генерация 3 пушки. Което ми хареса, че не като двойката, за мен това е най-големия буклук грип, който има на земята, изключително удобен и ти позволява да чонкваш на оръжието доста високо. Тоест, когато манипулираш врати, когато манипулираш ъгъли, имаш доста добре високо може да фаниш оръжието и ти дава цялото това пространство и да манипулираш предпазител, както искаш, бърза манипулация на предпазителя. Защото можеш догоре да си дигаш ръката. Аз това не харесвам и слинг поинтовете да бъдат аташени от тази страна тук. И там продължаваме напреде, нещо, което е доста интересно. Bolt Lock работи на автомата, имаш релиз бутон, нали, разбира се, цялото нещо е козметично, но ти позволява да тренираш определени видове релодове, нали, като симулираш това нещо, така че това за мен е бонус. От тук отпреде на пушката продължаваме, имаш така наречения Riser. Riser какво прави? Дига ти бързомера отгоре. Това е Unity Riser, който има отпреде. Реплика на Unity Riser, разбира се, за момента не ми трябва за Airsoft платформа. Riser какво позволява де-факто? Това може би е тема за изцяло друг клип. Но Riser ти позволява да имаш еднаква точка за прицелване на самата система, което давам пример. Нека кажем, че си с газова маска, очила за нощно виждане, винаги като насочиш самата система, самата арка, нали, към това винаги имаш едни същи референси и тъчпоинтове. Тоест, ако имаш нощно виждане, няма нужда да се силаш надолу, за да можеш да видиш нагоре. Също и газова маска, нали, да буташ и видиш нагоре, защото имаш изцяло винаги един и същи начин за презентиране на самата система. От тук като продължим надолу, Magwell екстендера или Flared Magwell, както искате го наричате, е правен лично и точно от мен. Аз съм си го правил сам, доколкото знам базов райфъл също правят версия на него и го продават, но това е правено от мене. Идеята на това е да можеш, когато манипулираш самите релодове и неща в оръжието, ако изпуснеш самия Magwell, да може да ти гайдне изпълнителя по-лесно в него. Това е демо версия, правил съм си го за мене. И така, оръжието има Dust Cover, това е версията на 300 Blackout. Самия SEAL Team 6, което е интересно за него, те ползват, за това не говоря толкова конкретно кое е оръжието, което ползват, те ползват изцяло новески като платформа. Каквото имам предвид от това нещо е, че самите те ползват различни upper и различни лоуъри на автоматите. Може да има Gen 3, Gen 4 лоуъри, това няма значение, зависимо от това, което ползват 12, 11,5, 10,5 инчови, 14 инчови. И единственото нещо, което знам със сигурност, понеже нали знаете, все пак това е доста класифициран отряд, който доста често променя името си, било е Damnek, било е DevGuru, нали, било е SEAL Team 6, доста контратистичните отряди са така, постоянно се променят имената. Е доста трудно да следиш, е доста трудно да намериш информация, но доколкото има публична информация, единственото нещо, което променя са тригърите, променят на гайзли тригъри, де-факто използват гайзли тригъри с това цялото нещо и съответно също заглушителите знам, че ползват CGS
но това ще говорим след малко си на заглушителя. Съответно, този вариант е с ингредиентите на 300 Blackout, защото това е Airsoft пушка, няма значение в случая, но за да сме реалистични, те също ползват и 300 Blackout версия, който не знае какво е 300 Blackout, де факто са като 5-5-6 куршуми, които са суперсонични и са по-тихи, по-бешумни и са, нали, имат различна пробивна мощ, яда, но са изключително скъпи и са с не толкова мощ, колкото Full Metal, нали, на 5-6. Но ако имаш достатъчно пари, може да имаш и, нали, по-високо качествени Blackout куршуми. Но тук говорим за изключително големи финанси, но са изключително полезни в нощни операции, в tick vegetation, нали, операции и така нататък, защото е много трудно да разбереш откъде някой те енгейджва с тях, така че със сигурност имат място и в специалните операции. Оттам нататък нещо, което ще спомена, е слинга. Аз обичам доста странно нещо, това вече не е от SEAL Team 6, аз имам мой преференс, че отделно на това поръчето и всичко се е разтаковало, но самия слинг, както аз обичам, аз не обичам да имам QD-та. Не обичам QD-та и причина, за която не обичам да сетвам QD-та е не обичам самия шум, който издава и траката. Обичам, като се манипулирам самата система, да няма абсолютно никакво тракане и шум, това ме дразни и по същия начин, дори да ги тейпнеш самите неща, не е много окей. Не ми харесва на всяка всичко да е тейпнато, това са лично моето всичко нещо, не ги обичам. Слинга, който ползвам е на Ferroconsult Slingster, доста популярен слинг, който почти абсолютно всеки знае. Нещо, което е, нали, готино на този слинг, де факто е самата манипулация на слинга. Можеш много бързо да го махаш, можеш много бързо да го слагаш, разкопчаваш, да манипулираш. Де факто, нали, ако си на патрул или нещо along those lines, можеш, примерно, нали, да бързо да го изманипулираш, да енгейджнеш, да върнеш и да затегнеш обратно с little to no issue. Разбира се, като тръгвам да снимам клип, ще ми се разплете слинга и ще ме направи да изглеждам като много голям тапанар, но няма значение, продължаваме, фейла си е фейл. Слинга, както казах, не обичам QD-та, затова имам на Magpul Attachment Point, няма обикновен, обичам да го държа близо до идиотека. Размерът на идиотек копия е доста често срещано, нищо какво да кажа по-интересно там. Обичам да слагам Ranger бандове на оръжието отпреде, за да може Ranger бандовете да ги използвам да ретейнват самия слинг. Когато влизаш и излизаш от коли, доста полезно. Ако ситуацията се наложи бързо да използваш слинга, дърпаш го, късаш Ranger банда и си готов да енгейджваш, нали, де-факто таргета, който имаш. Pressure бутона, най-стандартен ерсовски, макпулски, както искаш да го наречеш, бутон. И това е нещо, което ще напрезна преди да отида за грипа, е доста важно за SEAL Team 6 и за доста отрядите. И те не обичат pressure свичове или pressure поинтове на бялата светлина на фенерите, на Surefire фенерите, защото доста често пред напрежение, пред адреналин, когато човек маневрира, енгейджва, контактва, може да се случи случайно да натисне pressure свича отгоре и това нещо може да каузи доста голям проблем по този начин да сигнализира де-факто къде се намира и, нали, да стане файда. Затова те тренират отстрани да си манипулират фенера и pressure свича да е единствено и само за IR светлината и IR лейзера, който има отпреде, нали, за нощното виждане. Съответно, това е реплика на Engel, за Airsoft пушка няма нужда, но между другото съм доста впечатлен как оперира под нощно виждане. AR светлината изобщо не е зле, нали, разбира се, не е на военното ниво, което трябва, но достатъчно окей да се използва примерно с дигитално ефтино нощно виждане, през нощта да лепиш мишени и да имаш някаква идея и тренинг да използваш, нали, активно и пасивно, нали, shooting types, може да го използваш, няма проблем. Съответно фенера също, копия на Surefire, Scout Light, нищо интересно, стандартен фенер с switch. От тук идваме на Vazov Rifles съпресора, който е де-факто директно копие на SI6, нали, SCI6 де-факто CGS съпресор, който е изключително много известен и използван от нали, различни видове тюлени. Истинският съпресор е направен от Inconel. Inconel е де-факто много, нали, добър метал, който се използва за екзост пайповете на изтребители. Съответно има много ниска точка на горение и това нещо има хиляди куршуми, няма разтапяне, изключително здрав и надежден заглушител.
Съответно, това е реплика на него, има в полимерен вариант, има и в метален вариант, това в момента е в полимерния вариант, защото един от първите прототипи, които бяха направили, ми дараха да ползвам, нали, да си играя с тях. Нали, ще сменя скоро на метален. И последното нещо, което имам да спомена за тази пушка, фенера с Dynamic Defense Attachment Point е създаден, най-стандартен M-Lock Attachment, който има. И отдолу имаме BCN Mod Grip ревърснат. Аз го обичам обратно, защото това е начинът, по който обичам да си де факто го ползвам като handstopper, не като грип, а като handstopper. Затова грипа обърнат на обратно и обичам да мога да манипулирам фенера и лазера, когато ми се налага. Имам всеки един point на контакт с оръжието. Подобно на както ми е реалният де факто сетъп. Или как би бил. Та, накратко, това е за оръжието и за платформата. След малко ще пусна на екрана за някои вътрешни характеристики, понеже не съм най-добрият човек, който има за това оръжие. Но решихме в този клип, бях поканен, споделял малко от опита си, защо по-скоро бих избрал това оръжие, като реплика на това оръжие, какво е интересното за него, защо ми харесва и начинът, по който де факто един оператор би го сетъпнал, за да бъде реалистично. Та, да, не мисля, че нещо повече да се каже за него. Не мисля, че нещо повече да се каже за SEAL Team 6. Освен може би, че е добре, когато човек изучава нещо, да намира пърпъса, който е за него. И да, това беше от мен за момента. Беше ми доста интересно на факта да дискутирам и да разговарям на тази тема. Нали, съжаляваме за сетъпа, който е в момента. Следващите клипове ще бъдат малко по-добре на по-високо качество, но нещо, което долагам от изключително много време и нещо, което искам да обърнем доста, нали, внимание и да започнем да правим все повече и повече educational клипове. Разбира се, това за Rifles да правят, аз съм само гост на канала. Така че очаквате се пак да влезем в повече детайли в бъдеще за различни видове екипировка, различни видове мотивация на оръжие, различни тактики, неща, стратегии, история на тези неща. Така че да, ако ви харесва клипа, да се абонирам за канала и камбанки, там мамбанки и това е. Айде!